България, земя на кръстопът, много племена, много народи минаха и заминаха по този брулен кръстопът. Българите дойдохме и останахме. Кой гради дом на кръстопът? Но българите изградихме своя дом на кръстопътя и се заехме да го защитаваме. Цяло хилядолетие бранихме кръстопътя на народите, най-оспорваната земя на Стария свят. Той стана наше отечество и го нарекохме България! Много богове са идвали и са си отивали от кръстопътя. Когато дойде на кръстопътя, нашия народ носеше пред себе си конска опашка. Кланяхме се на слънцето и луната, на звездите и на вековното дърво, като знак на желание за мирно съжителство с християнските народи на Европа. Ние българите приехме Христа и издигнахме кръста, но кръстът не ни донесе мир. 14 век. Османските пълчища с викове Аллах! Аллах! се нахвърлиха върху полуострова и стигнаха кръстопътя на народите. Те намериха нас, българите, да браним сами своята родина. В едната ръка държахме меч, а в другата издигахме кръста. Когато мечът падна от нашата сразена ръка, кръстът остана в другата като знак, по който се различавахме от османците. Ние не щем вашия Аллах. Ние сме и ще си останем българи. Загубилият сражение не винаги бива победен. Българският страшен меч лежеше на бойното поле, струшен от турския ятаган. Но ние не се признавахме за победени. Ние, българите, не приехме империята на султана за своя държава и продължихме да живеем по правилата, които ни повелява православието. От Цариград до Виена се люлееше една гъста вълна от червени фесове. Тя непрекъснато преминаваше през Стара планина. Планината получи ново име – Балкан. На Балкана Исус Христос и Мухамед пророка се срещнаха. Цели 500 години турците наричаха себе си аги, господари, а българите наричаха рая, роби. 5 века заря, надежда не бе останала. Ръка от ние да не се подаде. Всякой знаеше, че сме умрели, или не знаеше, че сме живели. Но искра светла сред той мъртвило, в сърцата ни се бе скрило. Туде Стара планина, пред турци, глава не скланяме. Векове наред Балканът бил убежище на тези, които не били смирени. Малки села и градове от двете страни на планината родили много силни синове и дъщери. Балканът, Пазел и долината, пъстра и богата, сбрала всички блага и дарове на земята. А малките китни грачета, Сопот, Карлово, Калъфер и Казалък, сгушени в полите на планината, били като кихлибарени зърна, всред това море от красота. Вести за красивата и благодатна земя пропътували Османската империя и достигнали сините води на Босфора. Любопитството накарало наместника на Аллаха, султан Махмуд II, да посети Казанлък и да предвкуси от прелестите на райската долина. По същото време, само на няколко километра път, една млада и красива българка на име Гина ражда втората си рожба и първи син, когато кръстили Васил. Това се случило на 18 юли 1837 година. Гина останала незабелязана тогава сред поданиците на султан Махмуд II, тъй както Мария от Назарет, когато раждала Христос, останала незабелязана сред поданиците на цар Ирод. Но нали Библията ни учи,
че историята сваля силните от престолите им и въздига смъртните. Тук пееше дякон Игнатий. Никога такова пение не се бе чувало. Той се махна и черковата сякаш опустя. Кой беше дякон Игнатий? Племенник на архимандрит Василий, син на Ивана Кунчева, преуспяваща на Ячия, и на Гина Карайванова, сестра на архимандрита, дъщеря на богати хора. О, ранната смърт на баща му влоши съдбата им. Горката Гина много се трудеше синът й да стане учен човек, поп или зограф. Зато и тя избоде очите си и ръцете си да работи от тъмно до тъмно. За да сбъдне мечтата си, тя го даде да се възпитава за послушник при брат си архимандрита Василий, на чието име беше кръстен малкият Васил. Младият дякон не бързо и лесно стигнал до решението да напусне войчо си и монашеството. Своите мисли и тревоги споделил с побратима си по съдба, дякон Геннадий. Той не само му съчувствал, но и го подтикнал към окончателното решение. Обществените и политическите промени в Европа през 18 и 19 век имат силно въздействие в живота на християните на Балкански. Духовното пробуждане поражда идеята за политическо освобождение. Стотици българи участват в въстанията на сърби и гърци и в няколкото руско-турски войни. Те подхранват голямата надежда за отхвърляне на политическото иго на империята. За българите двубоят между двете империи бил символ на борбата между кръста и полумесеца, борба на живот и смърт между два свята. Всенародното движение за просвещение чрез модерно училище и успешния край на борбата за църковна независимост обединяват българите и укрепват тяхното самочувствие. С неизтощимата си предприемчивост и любознателност българите превръщат тесните търговски пътеки в широки пътища, за да опознаят света на близки и далечни народи. Така те уверено навлизат в новото време и поемат пътя на европейския подем. Българите вече търсят не само своето място в империята, но и в историята. Набира сили идеята за създаване на собствена държава. Появяват се личности, които мислят с тревога, надежда и вяра за настоящето и бъдещето на българската общност. Георги Раковски, патриархът на Българската национална освободителна революция. Завършил прочутата класическа школа Куручашме. Всестранно образован, владеещ 7 езика, римско и османско право. Енциклопедист, поет, журналист, изследовател на българската история и на балканските народи. Неговия патриотизъм го прави солидарен и с борбите на другите народи. През 19 век той е обявен за национален герой на Република Индия. Живял в Сърбия, Гърция, Австро-Унгария, Франция, Румъния. Навсякъде е приеман като авторитетна личност и лидер на българската емиграция. Раковски пръв отчита геополитическия проблем на българското освобождение и че българите са вече закъснели. Именуван е българският Гарибалди, пожертвал всичкото си състояние, младост и живот за народното дело. Той е учителят на поколения български патриоти. Неговият символ са двете думи – свобода или смърт. И те са началото на българското възкресение.
Раковски създава план за организирано четническо освободително движение с един център. То трябва да пробужда и усилва освободителните стремежи на българите и да ги подготви за бъдеща революция. Раковски изпраща представители на българската емиграция в Женева и в Лондон. Те се срещат с Бакунин и с Масини, за да обсъдят хода на българската революция. Аз, Васил Левски, в Карлово роден, от българска майка юнак роден. Не щях да съм турски и никакъв роб, същото да гледам и мили сирот. Манастирът тесен за моята душа е. 1861 година. Април. Великден. Васил Кунчев, иередиакон Игнатий, изпълнява своето съдбоносно решение и отрязва косите си пред свои приятели в местността Алтън Чеир до града. Но той не се отказва от вярата си, а Пловдивския митрополит не му отнема дяконския сан. Майко, имам да ти кажа нещо. Защо не хапна, синко? Нали тази нощ ще ходим на Възкресение? Подкрепи се малко. Аз вече не съм духовник, мамо. Игнатий, сине. Мамо, аз вече не съм дякон Игнатий. Наричай ме пак Васил, мамо. Вземи косата ми, скрия в съндъка си и когато чуеш, че съм починал, да извади, погреби я, защото аз може би ще остана непогребан, мамо. От утре, Великден, мамо, аз започвам нов живот. Какво си намислил, син? Мен ме зове народния глас, мамо. За всеки го дохожда време да подири път и смелост в дни на големи изпитания, които постигат всеки човешки живот. В тишината на душата си имам за свидетел само собствената си съвест. Полагам клетва за доживотна служба на своя народ. Този миг на посвещение за мен е тъй свещен, както ако е осветен от църквата. 3 март. Вечерта Левски се прощава с майка си и с най-близките си роднини и тръгва за Пловдив да вземе тескерето си. През София и Ниш с отец Геннадий се отправят за сръбската столица Белград. Между 1 и 5 април се записват в първата българска легия. Левски се озовал в една чужда столица, кипяща от бунтовнически дух. Легията става незаменимо училище за бъдещия революционер. Левски искал да научи колкото се може повече от войводата Раковски, от участниците в легията, някои вече известни личности от събитията в бунтовния Белград. Раковски правил всичко възможно да покаже, че българската легия не е просто доброволна част от сръбската армия, а независима приятелска сила. След разпускане на легията, Левски отива в Букурещ. По-късно тръгва към България, но не било лесно да се пребере от дома. Турците дебнали да заловят всеки участник от легията. В препоръка на Чичо си започва работа като учител в Войнягово, после Феникьой и Конгас. Освен основните предмети, Левски въвежда вероучение, гимнастика, фехтовка и народни танци. Създава първата по нашите земи училищна спортна школа. Събира тайна дружина за освобождението на България. Във Войнягово се сгодява за красивата и богата Йова, но когато поема пътя на революционер, връща годежа. Местните хора го почитали много и се наслаждавали на песнопението му в селската черква. Научавайки за смъртта му, войняговци 3 дни бият църковната камбана, а жените слагат черни кърпи. Преди 2 години той се върна в родния си град и пак като дякон Игнатий застана за тамвона за радост на всички. Но въпреки това трябваше да си намери ново расо и килимявка. Този монах твърде много не е ценил расото и килимявката. Да, така е. Въпреки това, знаеш ли кой му намери ново расо и килимявка?
Знаеш ли кой излъга хората? Кой? Аз. Вие, госпожо? Аз, мило дете. Аз му набавих ново расо и килимявка. Той ми разказа, че е бил 2 години в Сърбия и се е бил в българската легия. Ох, аз съм грешна. Аз може би щях да направя същото. Тази тайна не съм я казвала на никого. А той защо се върна? Сърбите ги изгонили. Той се върна и ми каза: ние трябва да се освободим сами. Помощ не трябва да чакаме от никого. През 1867 година Левски отново в Букурещ. Раковски го предлага за знаменосец на четата на Панайот Хитов. Войводата бързо оценява качествата на Левски. Той е човек неустрашим, със силно чувство за дълг, едничката му страст със свободата на отечеството и народните песни. 1868 година. Белград. Васил Левски постъпва във втората българска легия. Разболява се тежко, следва несполучива операция. Не след дълго легията беше разпусната от сръбското правителство. Планът за въстание за освобождение на отечеството е осуетен. Почти цяло десетилетие българските емигранти съставили планове за освобождение. Организирали, въоръжавали, изпращали чети и доброволчески отряди. Силно се надявали на помощта на балканските народи и Русия. Но усилията и надеждите все се осуетявали. Левски живява с болка гибелта на своите приятели Стефан Караджа и Хаджи Димитър. Горчивият опит от неуспехите на четническото движение му помага да преосмисли начина, по който да бъде организирана борбата за освобождение на България. България сама трябва да извоюва свободата си и сама да определи своето бъдеще. Не трябва да чака на помощ само отвън. Каква ще е свободата дошла от Русия? Нали и там младите хора се бунтуват срещу самовластието, искат република и затова са заточвани в Сибир. Според него трябва да се изгради организация с най-строга дисциплина и един ръководен център, от който да се извършва целенасочена, последователна и търпелива всеобща подготовка за всенародно въоръжено въстание. 1868 година, декември, Левски напуска Букурещ и от пристанището на Турно Магуреле с параход отплува за Цариград. Това е първата фаза на неговия новоизбран път на професионален революционер. В Цариград се свърза с много българи. От тук заминава за Пловдив и подновява връзките си с Найден Геров, вече руски консул в града. Левски посещава Перущица, Карлово, Сопот, Казанлък, Сливен, Стара Загора, Търново, Ловеч, Плевен и от Никопол се връща отново в Букурещ. Чрез първата си обиколка тръгнал сам, като апостол, за да провери каква подкрепа може да се очаква на идеята за подготовка на бъдещето въстание. В Румъния се връща и за да се снабди с печатни прокламации, които да се разпространят сред народа и с официален мандат, който му дава пълномощно за работа по-българско. В Букурещ той вижда остри политически битки между емигрантите, които са разделени на две големи групи, млади и стари, всяка със своя идея за освобождението на отечеството. Иван Касабов и Теофан Райнов, водачи на групата на младите, съставят и отпечатват на български и турски езици въззвание към българския народ. Българине, всичко онова, което беше най-свято, най-мило и драго на твоя злощастен род, е осквернено и поразено. Всеки народ заслужава съдбата, която той споделя. Покажете, о българи, че сте достойни синове на нашите славни прадеди. Станете, братя българи, облегнете се на себе си,
и във вашата сила. 7 милиона народ сте. А вие, братя на Мохамедовата вяра, Бог е създал вас и нас. И ние, българите, подаваме ви братската си ръка. Вярата спасява душата, а държавата утвърждава политическото и гражданското право на всеки жител без разлика. Свободна България има място за всинцани! Какво правиш тук, човече? Миджугената тъкси изцяло Карлово. Усетих това, когато отидох да диря своите другари. Откараха ги в затвора. Обвиниха ги, че купуват барут за хайдутите в Балкана. Ох, бедните! 1869 година май. Левски тръгва от Никопол на втора обиколка. Почти не пропусна град и село, в което да учреди революционно ядро, наречено Частен революционен комитет. Такива са в Плевен, Ловеч, Троян, Карлово, Калофер, София, Пловдив, Чирпан и още много. Намира хора, предани на родината и делото. Така поставя началото на вътрешната революционна организация с главен революционен комитет в град Ловеч и централен революционен комитет в Букурещ, който да действа отвън и да снабдява с книжни и бойни материали комитетите. Избира Ловеч за център, защото е удобно разположен и с прохода си има път за Южна и за Северна България и Румъния. За да опази в тайна революционната организация и себе си от лоши очи и уши от властите, Левски въвежда псевдоними за всички членове, пароли, шифери и тайнописи. Организирана е тайна поща и тайна полиция. Църкви и манастири, които активно се включват в революционната борба, се правят скривалища. В ръководството на всеки комитет има 12 члена, между които и един свещеник, защото вярата ни единява и тя е щит на народността ни, казва Левски. Където и да ходи изцяло българско, Левски пита и простия, и учения наш народ как да се нареди и управлява организацията. Всичко каквото чува, запомня, записва, обмисля и така написва правила за ръководството на комитетите. Тези правила превръща в закон. Сега, когато си имаме столица, правителство, свои граждани, когато сме нещо подобно на тайна държава, всички тогава трябва да спазваме закона. Всички мъже, които бяха в стаята, станахме на крака, когато дяконът зачете закона. Строга и сурова действителност стоеше пред нас. Свобода или смърт. Виждахме човекът, който плете здраво мрежата, като оплита бързо и ловко в нея всяко място и всеки човек. А словото му, той имаше слово, сякаш от Бога дошло. Слово, което кърми човешките души. Слово, което крепи сърцата и умовете. 1869. Левски в Букурещ участва в създаването на Български революционен централен комитет. За ръководител е избран Любен Каравелов. Продължителният му живот в чужбина, Русия, Сърбия и Румъния не отслабвала любовта му към отечеството. Но той не бил убеден, че народът може да се освободи сам, без помощ от съседни държави и българите, живеещи в свобода в чужбина. Каравелов не възприемал напълно главната теза на Левски, че движеща сила на революцията е народът. Той приписва решаващата роля на силната личност. И в лицето на Левски той видял именно тази силна личност. Това бил човекът, притежаващ не само душевна чистота и смелост, но и готов план за действия, който вече е започнал успешно да го прилага на практика. Левски не се борил само за национално освобождение, търсил пъти към революцията, която, освен национална независимост, би донесла и социална справедливост. Че и ние сме хора и искаме да живеем човешки живот, да бъдем свободни в земята ни, там дето живее българин от България, Тракия, Македония. И от каквато и да е народност ще бъдат равноправни с българина. Във всичко.
ще имаме едно знаме с надпис «Свята и чиста република». В 1870 година Левски поема пътя на третата си обиколка на българско. За година и половина изгражда мрежа от тайни комитети, обхванала вече голяма територия. В края на годината организацията била голяма сила, която привличала съмишленици, събирала пари, купувала оръжие, обучавала на военно дело. По същото време Левски съставя наредата до работниците за освобождение на българския народ. 1872 година. Букурещ. От 1 до 5 май в квартирата на Любен Каравелов се провежда общо събрание на делегатите, на емигрантите и на революционните комитети. Събранието приема наредата за програмата на БРЦК и на Вътрешната революционна организация и устав. Така българите от двете страни на Дунава имат общо национална програма за борба. В нея Левски очертава пътя на освободителното движение, известява неговите идеали, цели и задачи. Делегатите разбират, че в тяхно присъствие се ражда революцията. Програмата е вече техния жизнен път и съдба. Делегатите избират нов централен комитет с председател Любен Каравелов. Докато слушат упълномощението, народните делегати стават на крака пред тогова, комуто Народното събрание дава неограничена власт да приготви и довърши революцията. Съгласно новия устав, апостолът полага клетва пред събранието. След него делегатите полагат народната клетва. Заклевам се в Евангелието. Заклевам се. Заклевам се в честта си и отечеството. Заклевам се. Заклевам се пред Бога и пред честното събрание на съзаклятниците. Заклевам се. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Нямаше да мине много време и тази народна клетва щяха да повтарят с развълнуван глас много хора, положили ръка над кръста на българското разпятие, камата и пищова. След събранието, Васил Левски бърза да отпечата в печатницата на Каравелов закон и да го разпрати в комитетите и с Румъния и българско. Делото не търпеше отлагане. За такава преданост към един идеал не е достатъчно да си родолюбец. Иска се да си творец. Станал на крака. Така си казваше Любен Каравелов, гледайки Левски. Решенията на Общото събрание и устава разкрили по-големи възможности за отгръщане на революционното движение. Левски поема пътя на своята трета обиколка. Започва реорганизация на комитетите, обединявайки ги в революционни окръзи. Искал да постави комитетите в по-добри, по-сигурни и по-икономични условия. 1872 година. Вече са създадени Голямоизворски, Пазарджишки, Сливенски и Ловешки революционни окръзи. И ръководната роля е прехвърлена на Търновския революционен комитет. През 1871 година в България идват двама емигранти, изпратени от Българския революционен централен комитет да работят за вътрешната организация в помощ на Васил Левски. Това са Ангел Кънчев и Димитър Общи.
Ангел Кънчев завършил Белградската гимназия, военно училище в Белград и земеделска академия в Чехия. Утвърдил се като кореспондент на революционните комитети. Левски го приема като достоен помощник. При опит да бъде арестуван на пристанището в Рущук, Ангел Кънчев се самоубива. Димитър Общи. Горделив, недисциплиниран, нетърпелив в действията си човек, безстрашен биткаджия. Левски не е доволен, защото смята, че Общи не е подходящ за неуморната и изпълнена с много опасности апостолска работа във вътрешната революционна организация. Левски не го приема, защото бай Димитър е неграмотен харамия, без качества в работата си. 1871 година. Ноември. Ловеч. Левски провежда заседание на привременното правителство. Общи изразява недоволство, че Левски не му поверява комитетска работа. Настоява да има район, където сам да работи. Заседанието решава да му се проверят селата между Тетевен и София, въпреки несъгласието на Левски. Левски обяснява, че Общи е неграмотен, избухлив, самонадеян и според Панайот Хитов може да забърка лоша работа. Но съгласно устава приема общото решение, но не позволява Общи да бъде избран за делегат на Общото събрание в Букурещ. Преди да тръгне за Букурещ, Левски с писмо предупреждава Общи да не предприема никакви действия и да чака Тетевен за връщането на делегатите. Но Общи тръгва да обикаля селата, но не по комитетски работи, а за да преживява за сметка на комитетите и да събира вноските им. Комитетските членове недоволстват и пишат протестни писма до привременното правителство и до Букурещ и искат намесата на Левски. Още преди рапорта, Общи взима на сила от дякон Паисий 6000 гроша и му се заканва, че ако спомене някому, ще бъде убит. Но дякон Паисий се оплаква и Общи изпълнява заканата си. Още преди получаването на заповедта. 1872 година. Август. 2 седмици преди убийството, Левски съобщава на Общи, че ще го споходи в неговия район и той да е готов с финансовите сметки. Общи знае, че уставът на организацията е строг към злоупотребите и Левски не би се поколебал да го приложи. Преди да замине за Букурещ, Левски дочува и за проектиран обир на държавната хазна. С писмо строго забранява подобно действие заради последиците, които ще понесат комитетите. Не бива да тревожим властта, защото тя е по-силна от нас, а и ние нямаме човек за такава работа. Парите ще се съберат като данък от българите за България. Но Димитър Общи, за да ускори революцията, като набави от един път средства за въоръжаване, приема предложението на 3 чорбаджии. Прибързано, без да се замисли какво може да последва на своя глава, през септември 1872 година обират държавната хазна в Прохда Арабак-Конак. Обраната хазна съдържа 1 милион и 250 хиляди гроша. По това време с 1000 гроша се издигала красива къща. Обирът е успешен, но е тежко криминално деяние, което водило до строго наказание. Почти месец властите мислят, че извършителите са неизвестни арнаути или дезертирали турски войници. Софийският вице-губернатор Ахмед Масхар Паша проявява изключителна амбиция в разкриването на обирджиите. Разбойниците се търсят из цяла европейска Турция. Изпращат се шпиони дори и в Букурещ сред емигрантите. Извършителите се издирват в селата между Тетевен, Орхание и София. Властите все още нямат следа за истинската същност на обирджиите, но заловеният Димитър Общи представя делото си като политически акт и прави пълни разкрития за комитетските работи.
Каймаканинът на Ловеч е силно изненадан от толкова много бързи и лесни разкрития. В началото има съмнение, че или общи не се изразява правилно на турски, или е луд човек. Турците очаквали да изтръгнат признания след дълги и тежки мъчения. Окръжната следствена комисия начело с Масхар Паша е стресната. За властите става ясно, че зад разбойническия акт се крие мащабна революционна конспирация. Тя има за цел отхвърляне с оръжие на османската власт и завоюване на националната независимост на българите. Значи ти си онзи, който е подготвил раята за бунт срещу султана? Аз не съм онзи. Аз съм един от хилядите, които се готвят да извоюват свободата. Кои са тези хиляди? Целият български народ. Нашата организация е могъща. Няма град, няма село без едно желязно ядро от тази революционна организация. Тя обучава и въоръжава народа за война с вас. И с какво ще ми докажеш, че говориш истината? За овития, които ти посочвам в Орхание и Тетевен. Те ще потвърдят моите думи. Те не говорят такива неща. Те ще говорят, а аз ще им кажат да говорят. А кой е този на тази снимка? Това е дякон Левски. Познат е под много имена. Той е главният на цяло българско. Трудно е да се каже къде е, но търсете и питайте в Ловеч. Те знаят. Неизвестният неуловим, чиято сянка се простираше навред върху земите на Великия падишах, вече имаше образ. До сега властите имаха само устни описания на демона на империята. Неуловимият вече беше реален. Уведомени са Министерския съвет и Великия визир. Съставена е правителствена комисия с извънредни пълномощия и съдебни права. Тя включва представители на властта, влиятелни българи и членовете на окръжната комисия, назначена от Масхар Паша. Следват арести, тежки разпити и признания. 9 декември комисията започва работа. Най-скъпа ми Анастасио, вече се настаних в конака на града София, който е една кална паланка. Важната държавна работа ми е възложена лично от Великия везир и проистича от високата ми длъжност. С мен са двама известни имперски мъже – Али Саиб, бивш велик везир, и генерал Шекир Бей. Всичко, що става тук, се пази в тайна. Но явно през оградата на конака се изплъзнала мълва за немомерните изтезания, както и за погрома на селата на арестуваните. Доброто име на Великата империя е застрашено, и то точно сега, когато Негово Величество увери подозрителна Европа, че мъченията в нашите затвори са забранени, а сред народа цари мир и благополучие. С тези думи ни посрещна Масхар Паша. Мила ми Анастасио, лошото е, че за главен организатор на тяхната революционна мрежа всички сочат моя познат Васил Левски. До края на декември комисията приключва своята работа. Оставало само да бъде заловен неуловимия, но чрез снимката вече е разпознат и тя била разпространена навсякъде. Отпуснати са извънредни средства за тайни агенти и други нужди. Турската полиция и турското население устройват хайки в северна България с цел да се узнае къде е и да се залови жив на всяка цена. Всички усилия и жертви карловеца Васил Иванов, познат под името дякон Левски, апостол. Докато се разиграва арабаконашката драма, Левски продължава да обикаля Южна България и да се занимава с реорганизацията на комитетите. Може би едва в Котел дочува за драмата и разбира, че онова, което се старава да предотврати, вече е станало. Напуска Котел през нощта и през Балкана се прехвърля за Сливен и Стара Загора. Там комитетите са особено важни за неговата работа.
Когато се узнава, че Димитър Общи е издал комитетската организация, че Софийския затвор е претъпкан с арестувани от Охранийско, Тетевенско и Ловешко, се чува един вик от българско: „Дяконе, бягай, спасявай се!“ От всички краища на застрашената земя се разтичват тайни куриери да дирят дякона от сам и от татък Балкана. Първия куриер намира дякона пред Татър Пазарджик и му носи писмото, което гласи: „Дяконе, бягай, спасявай се! Такива като нас се печелят, но такива като тебе не можем спечелим никога.“ Пловдивчани настоятелно умоляват дякона да се скрие в пловдивските села, да презимува. Всички разбират, че той не трябва да пътува до Румъния, защото Северна България е една опасна. Но Левски остава. Години наред с неуморима последователност той беше градил сградата на революцията. Беше нейният майстор. Започнал я без широки и дълбоки основи, а после гради камък по камък, туха по туха, стени и колони. И сега, когато поставяше нейния покрив, можеше ли да си тръгне точно сега? На 21 ноември отец Матей го намира в Стара Загора и му предава 2 писма от Любен Каравелов, изпратени до Търново. Второто писмо се иска да се тръгне на въстание, без да се губи ни минута. Емигрантите са готови да преминат Дунава. Ще има помощ от Сърбия и Черна гора. Левски събира Старозагорския комитет, чието решение е, че няма основания за преждевременно въстание. Сливенския комитет потвърждава отказа с обяснението, че деянието на безразсъдния арабаконак, колкото и да е печално, не може да ни накара да хвърлим българско в гибел. Заедно с отец Матей, Левски отива в Пловдив да се срещне с Найден Геров, за да узнае какво става в България и защо неговата снимка е разлепена навсякъде. Найден Геров му разкрива, че неговия безразсъден помощник Общи в незнанието си какво да говори и без никакво насилие го издал като водач на голямо революционно движение. Издал е и всички съмишленици, които познала. Левски слуша с горчиво вълнение за удара върху комитетите от северозападна България. Бягай в чужбина, имаш само един отворен път – на юг. Определена е награда от 50 000 гроша за този, който те предаде жив, съветва го Найден Геров. За Левски тежестите на водачеството се умножават. Остава сам пред много проблеми. Революционното движение е застрашено не само от предателство, а най-вече от сковаващ страх. Дори Централният комитет в Букурещ губи самообладание. Левски тръгва за Букурещ през най-опасни за тогава район. Иска да убеди Каравелов, че не е дошло време за въстание. Преминава успешно през Котел, Сопот, Карлово и Троян. Провежда срещи с комитетските членове в Сопотския манастир. В Карлово го умоляват да не продължава пътя. Искат да го укрият, докато бурята премине. Но той продължава през Балкана към Троянския манастир, където го чакат верните му другари. Тук той се укрива между 10 и 25 декември. Тук пише и своите последни писма до революционните комитети. Заръката му е да се пазят много и да ускорят подготовката за въстанието. Тук той се среща и със своята майка, която толкова много обича. Въпреки явните опасности, твърдо е решен да мине и през Ловеч, да проучи тревожни събития в неговата бивша революционна столица. Иска да се срещне с поп Кръстю. Престоява само една нощ и на 26 декември тръгва за Ловеч, придружен от Никола Цвятков. По пътя успешно преминава през турската стража. Левски се престорил на учител, че Заптието не го познава, а и двамата са от Ловеч. Казва, че отива да провери колко тора са докарали на лозето му. Заптиета му повярвали, въпреки че снимката била от тях. По-тъмно с Никола пристигат в Къкрина, в ханчето на Латинца, братовчет на Никола.
Ханът бил пълен с хора, които се веселят. Опитали се да минат незабелязано в шумотевицата, но един селянин започнал да любопитства. В латиница, за да прикрие Левски, казал, че това е Христо Краджула. Но се оказало, че той е кръстник на селянина. Той отишъл в стаята на Левски, за да го поздрави. За късмет Левски познавал Христо и успял да излезе от положението си. Казал, че се е променил напоследък вследствие на болест. След като гостите си разотишли, тримата седнали да вечерят и легнали да поспят. Преди полунощ Никола се събужда след кошмарен сън, буди Левски и братовчеци да тръгват. Левски казал, че още е рано. Към 2 след полунощ Никола пак събужда с пътниците си, приготвят се за път. Ачка пола, бе ханджи! Никола се втурна към Левски с тревожната мисъл. Запти! Много запти! Обградени сме! Схванал положението, Левски грабва 2 револвера и през задната врата излиза на двора. 1000 пъти е бил обграждан, но досега никога не е бил залавен. Как ви заловиха? Когато излязох навън, видях един въоръжен с пушка. Попитах го кой е. Той ме улови за ръката. Имах 2 револвера. Раних човека, който ми държеше ръката. Опитах да избягам. Болка проряза главата ми. Настъпи мрак. Паднах. Заловиха ме. Мила ми Анастасио, преди да приема оказаната ми чест на вид твърде висока, но горчиво изпитание за душата и съвестта ми, аз се съветвах с най-близките ми приятели, Стамболски и Кръстевич. Нито един от нас не допусна, че Левски може да бъде хванат. Аз и сега мисля така. Той е много интелигентен, необикновено съобразителен и безумно храбър, както го описва Мазхар Паша в телеграма до Великия везир. За Левски се разказват такива митове, които може би само въображението на нашия поробен народ може да ги съчини. Според маловите народни, Левски можел да влиза и излиза подобно на дим. Успявал да се прави на всякакъв, от дрипав въглищар или слепец, до богат човек или католически проповедник, да замръкне в Филибе и да усъмне в Троян. А пеел тъй красиво, че можел да опои пепелянката. Говорил турски с оня акцент, с който се гордеят старите османлии от древната столица Кондия. Не, такъв човек не може да бъде заловен. Всички бяхме сигурни, че след провала на Арба-Конак и масовите арести, Левски извън границите на Османската империя. Голяма беда, света майко! О, майко! Дякон Левски е заловен. Къде? Кога? Кой? Под силна охрана го изпратиха от Ловеч при Търновския Нютесарив. Доктор Берон разбрал от чиновниците, че апостолът отричал, че е търсеният дякон Левски. Накрая се принудил да признае. Из цяло Търново турците ликуват. Да излезе с тъпани и зорли. Нашите хора не повярваха, че заловеният е апостолът. Само Христо големият го позна, когато го отвеждаха. С горчиви сълзи събра комитета ни. Разбрахме, че връзка с него не може да има. Христо пак ни събра. Решихме да подпалим конака, пък който оживее. През нощта хвърлихме запалените главни, но те паднаха на празни места. Къде е сега дякона? На път за София, през Плевен, Луковит, Орхание и проклетият Арба-Конак. Охранен е от въоръжена конна войска. Над 200 човека препускат със страшна бързина. О, майко, Търновския комитет ви съобщава да спасявате всичко и бързайте. Да вървим, сестра Евгения. Твоят австрийски паспорт и твоето гражданско име ще ти помогнат да намериш консула в Ръщук. Най-настоятелно ще искаш намесата му в този варварски процес. Дякон Левски е политически враг, а не обикновен злодей в империята. Да, света майко, много ще бързам. Сестро Евгения, ти отиваш на север, а аз на юг. Навред имаме комитети, а комитетите имат здрави мъже. Боже, отивам в Сливен при Атанас Озунов.
Боже, помогни ми да го спасим по пътя. Провидението бе приготвил последната надежда. Мълва, че Левски ще бъде откаран и съден в Цариград. По барон Хиршовата железница настъпи оживление. Чирпан събра своите комити, а през една нощ от Сливен излязоха 25 конника. Те мълком се простиха с родните си и камъни, защото не знаеха колцина ще се върнат. Денем и нощем пътуваха край железопътната линия, чакайки вести от София. След време Атанас Узунов с горчива мъка и сълзи разпусна своята юнашка чета, а ключовете за развинтване на болтовете на железопътната линия след време ръждястваха на един църковен таван. 1872 година, 29 декември. Търновският мютесарив изпраща телеграма до Високата порта и до председателя на съдебната комисия в София. Неуловимият е заловен. Телеграмата произвела такова силно впечатление, че Министерският съвет в Цариград и съдът в София обявили деня за неработен. Масхар Паша организирал пищен прием. О, това не е просто сполука. Това е събитие, мадам. Това е исторически успех на империята, на Негово Величество Султана. На път за София, конницата влиза в Орхание и с голяма бързина се прибира в Конака. В осветения двор чакат два впрегнати файтона, за да отведат трима тълковани българи. Тъй като щяха да минат през опасните планински места, войска от нови конници стоеше готова да поеме. Защо този човек в студ и жар, без пир, без покой, винаги е бил на път, дирен, преследван, гонен, не ял, не спал, кое толкова силно го е заблудило, че да иска да си остави младостта по пътищата, а живота на бесилото? Каймакани над покани, тримата арестувани на горещо кафе, а после ги изпроводи до вратата с тъжен поглед. Не приличаше да каже на добър час, защото знаеше, че гостът му отива на бесилото. След разкритията на комитетската мрежа, империята оказва дипломатически натиск върху Румъния. Каравелов е помолен да напусне страната. Жена му събира комитетската архива и в един чувал я занася до сръбското посолство, но оттам тя била открадната и предадена на имперския съд в София. Мила ми Анастасио, 3 дена подреждам с 2 турски помощници заловения комитетски архив, уличаващ арестуваните и най-вече неловимия. Дай Боже и такъв да си остане. Чета документите изумен и радостен за хилядите наши българи, дето са могли да повярват на едно момче, само защото той им е обещал свобода, но и смърт. А те, подминали страха от умирането, се вкопчили само от свободата. Най-важни от цялата книжнина се оказват писмата на Левски до Букурешкия комитет, а също и Каравеловите писма до Левски. Както ги прехвърлям, разбирам, че всичките дела по готвената революция са се управлявали от група емигранти в Букурещ, а цялата работа във вътрешността е възложена на Левски. В някои от писмата той е наричан апостол. На този апостол, на този Божи пратеник, Каравелов дава нареждания ту да вдигне хората си и да освободи задържаните за обир, ту да върви на бунт против империята, без да пита дали народът е готов по дух и по въоръжение. Конницата, която водеше 3 оковани, не просто бързаше, а летеше по пътя. Братя, шепнеше Левски, вие изпълнихте своята клетва. В София ще ви освободят, защото общи не ви познава. Помислете, ако ме обесят, поне гроба ми ще е в България, а ако ме изпратят на заточение, ще изгния надалеко. Николчо, като се върнеш, отвори Самара. Там съм зашил цялата архива, която беше у мен. Отнесете я на Любен Каравелов. Конят, заедно с архива в Самара, почти месец престоя в Конака на Ловеч, без никой да заподозре нещо. После връщат конят в Самара на Никола Цвятков, той запазва архива, а после го предава на Захари Стоянов. В този архив е и тефтерчето на Левски.
Братя, знайте, нашата работа ще се позабави, но пак ще се поднови. Моята смърт не ще спре бъдещото ни освобождение. Борбата ще погълне много, но още повече ще погълне след освобождението. В народната работа няма шега. Помнете, работата ни не свършва с едното освобождение. Тя с това започва. България трябва да заблести като звезда на европейския небосклон. Но със собствена светлина. Николчо продължаваше да хлипа, а латиница мислеше, че му остава още един дълг – твърдостта. И един помощник – мълчанието. С него беше убеден, че с България губи един войник, но с Левски губи още веднъж свободата си. 1873 година, 4 януари, София. Затворници са доведени при изори. Левски е затворен в малка стая в казармите, а спътниците му в общия затвор до Конака. Комисията се събрала в Конака. Членовете й, облечени в парадните си униформи, окичени с всички свои граждански и военни отличия, са в напрегнато очакване. Защо е този екран? Турците почитат юначеството. Изглежда, смятат дякона й за равен по висотата на своето положение. А и заради празника. За тях залавянето му е празник. Доктор Илизар докладва, че състоянието на арестувания е много тежко, въпреки полаганите подходящи медицински грижи. В най-скоро време е възможно присъдата на арестувания да бъде произнесена от Бог. Ранен с обвързана глава, с окови на ръце и верига на крака, с войнишки шинел на гърба. Апостола влиза в стаята за разпити. Очите му се спират върху купчината доказателства, натрупани върху дългата маса. Пред съдебната комисия. Един поглед бе достатъчен да види в този куп всичко, което добре познаваше и което бе изработено с неговата помощ и продиктувано от неговото сърце. С един поглед апостола установи размерите на катастрофата, която бе преживял неговото дело. Но Левски се изправил спокоен и сдържан, готов да започне последната си битка, която провидението му предоставяше. Ако в някогашните битки той имаше да брани с оръжие само себе си, сега в тази битка трябваше да брани своята организация, нейните хора и най-вече себе си, но с оръжието на своя ум. Да отговаря бързо на многобройните въпроси, които само стягаха примката около врата му, се иска съобразителност, а той я имаше през целия си живот. Неговия последен дълг оставаше да запази останалото от революционната организация и да успокои духовете на всички. Какво е занятието ти? Занятието ми е да облегчавам съдбата на българите и да им дам вяра в бъдещето. Колко време обикаляш? С тази година обикалям 3 години. Какво е постоянното ти местожителство? Никъде не живеех постоянно. Много хора те познават, защо не си признаеш? Никого не познавам. Според устава не можех да познавам никого. При разпитите Левски потвърждава връзките си само личности, за които знае, че са извън империята. Той не предава нито един, не казва нищо за комитетите. За разлика от Общи, който иска от арестуваните от неговия район да признават всичко. Колкото повече арестувани, толкова по-добре казвало. В множество е нашето спасение. Левски се опитва да заблуди властта за дейността на комитетите. Така искал да възвърне на врага чувството за сигурност и да се създадат благоприятни условия за по-нататъчната революционна работа. Но турците вече знаели много.
В упоритите и точни отговори на обвиняемът съдът ясно съзираше геният и творецът на застрашителната революционна комитетска организация. Само един голям водач с редки качества можеше да се държи така, с кораж и достоинство. Бяха се сбъднали думите на султан Селим да пази Бог, когато начело на раята застане умен и прозорлив човек. Саид Паша заповяда да доведат Оногова. Не изрече името му, но с ръката си направи жест, като че отпъждаше нещо нечисто. Гледахме тогова, слушахме простоватата му реч. С какъв акъл умни мъже като Каравелов са могли да изпратят такъв човек за помощник на Левски? Тъмни намерения или просто са махнали нахалния грубян от главите си да ни им хленчи за пари? Двама мъже, изправени един срещу друг, подобно на два лъча, изпратени от небето на клетата ни българска земя, единият от рая, а другият от ада. От комисията се очаква да предаде на случая от Арабаконак характер на криминална акция и така да оправдае своята умереност за присъдите на участниците, защото са направили пълни признания. Смъртната присъда на общи изключение, защото той е убил дякон Паисий. По-различна е и присъдата на младия мъж Вутю Ветов, обвинен в укриване на оръжия и патрони. Този Вутю, без никой да го пита, на последният разпит разказва как двамата с Левски нападнали къщата на търговеца Воловеч, за да вземат пари. И убили слугата му, защото той се развикал. Никой от задържаните не споменавал за такава случка. А Вутю на въпроса, защо на последният разпит съобщава толкова важно нещо, отговаря, защото бил забравил. След няколко дни разпитват отново общи и той, между другото, подхвърля фразата, че когато бил в желяза, дяконът и Вутю убили слугата на търговеца в Ловеч, кому е било необходимо да се съобщи, че в деня на убийството общи е бил твърде далеч от мястото. Присъдата на дякона беше произнесена там. От нас се очаква да открием, а ако няма, да измислим деяние, което да я направи заслужена. Не е важно Левски е убил ли онзи мъж в Ловеч или не е. Има съмнение очевидец, който е ценен, защото е съучастник. Хаджи Ефенди, ти си юристът в комисията. Ти си членът на Върховния съд и на империята. Ти знаеш тези работи. Възлагаме задължението с вещина и такт да умиеш лицето на османското право, защото цяла Европа стои на пръсти и дебне ли дебне да види сеир и да ни охрачи. Важно от една страна да се покаже силата на правителството, а от друга в никакъв случай да не се допусне да се развълнуват духовете на населението. По време на следствието, турското правителство се страхува Европа да не узнае за вътрешната политическа организация за освобождаване на земите, населени с българи. С влизането си в София, Левски долавя, че съдиите са подготвени за неговата смърт. Неговият разпит бил формалност. В интерес на империята трябвало да бъде унищожен. Въпреки показанията само на един свидетел, Левски е осъден на смърт. Не се спазва традицията осъдения да бъде откаран в Стамбул и тържествено обесен на Цариградския мост. Дяконът е обесен в София, обвинен и осъден за убийството на сънародник и единоверец. Съдебната комисия с предложение за смъртна присъда не се подписва от нито един член на имперската комисия.
Дори и Али Саид Паша не се осмелява с подписа си да одобри. Всичко се оставя на волята на султана. Вратата на казармата се отвори и от нея беше изведен голглав, окован във вериги човек, заобиколен от въоръжена войска и от турски големци. Осъденият на смърт, този, който водеха към бесилката в снежното поле, беше Дякон Левски. Един свещеник застана под бесилото и прекръсти се и зашепна молитва. Дяконе, какво имаш да ми кажеш? Отче, нищо нямам що да кажа, защото нищо не съм вършил за своя полза. Ако служенето на народа е грях, то тогава прошка и от Бога не искам. Левски живя като дякон, бори се като апостол. Апостолът сякаш доразви думите на Христос. Ние сме Бог и Бог е в нас. Като каза, ние сме в времето и времето е в нас. То нас обръща и ние него обръщаме. С тези думи той стана дякон в храма на свободата и революционер в душата на народа. Той свещено действаше само пред един олтар. Този на своя народ, на когото даде причастието на революцията. So